Значи, много се чудих въобще дали го казвам това на някого, но наскоро открих решение на един супер масов проблем. Колко често ти се е случвало, отиваш, тренираш, приключваш тренировка и бързаш за някъде, въобще нямаш време да ядеш, чудиш се какво да ядеш, как да си спазваш режимите. Аз съм така всеки ден. Леофилизирани храни. Сега ще ме питаш какво е това. Тук имаме телешко с пананка, пиле по-азиатски, пиле с гъби, което сега ще ви покажа. Леофилизираните храни са космонавтска храна и се приготвят супер лесно. Значи изсипваме си пилето с гъби в една купа и го доливаме цялото нещо с вода. След това просто почваме да бъркаме. Това пиле с гъби се приготвя за 8 минути, съдържа 400 калории и 56 грама протеин. И е много вкусно. Аз това сега тук ще го доям в колата и после тръгвам по задачки. Ако някой от вас иска да пробва бранда се казва Антарта, има линк към сайта им в биото. Пробвайте и много са удобни, много са вкусни, няма да съжалявате.